Когато в този маратон сме говорили за аватара на клиенти, основно съм говорила за аватара на клиенти на B2C пазара, на крайните клиенти. Разбира се, че нещо подобно на аватар, аз вече не казвам съвсем точно аватар, защото B2B пазара е малко по-сложен и не може да се направи много, много точен аватар. Там се правят малко по-общи аватари, плюс се правят подробни аватари на конкретните клиенти, които имате, за да можем да отбележим тяхните характеристики и да търсим подобни клиенти, да търсим подобни потенциални клиенти. Самия аватар все едно, че на корпоративен клиент на B2B пазара всъщност включва 4 характеристики. Има 4 физически лица, които участват пряко в този аватар, трябва да бъдат включени в този аватар, защото пряко или косвено влияят върху избора на доставчик, който в случая се явяват игри. Тези 4 лица физически, които работят или сътрудничат по някакъв начин с дадена фирма, имат условни названия като спонсор, експерт, консултант и краен потребител. Това са такива общи названия, които ви помагат да разберете смисъла на това какво правят тези 4 човека, тези 4 лица. Спонсорът, общо казано, това е човекът, който вади парите. Това не е винаги собственика на фирмата. Колкото по-голяма е фирмата, толкова по-далече спонсора в иерархията се намира от собственика на фирмата. Колкото по-малка е фирмата, толкова по-близо към собственика. В най-малките фирми спонсора е самият собственик. Основните въпроси, които интересуват спонсора, когато се избира някакъв доставчик, който в случая се явявате вие, ако работите на B2B пазара, то има само два основни въпроса. Каква печалба ще имам от това, че ще инвестирам в вашия продукт? Ще купя на едо вашия продукт. И второ, какво моята фирма като цяло ще спечели от сделката с вас? Вторият човек е експерт. Всъщност, това не е един човек. Обикновено това са много хора, които са обединени в тази група. Например, експерта е почти винаги, то не е почти винаги, а в фирмата, която е малко по-голяма вече от фирмата от един-двама души, тя има или счетоводител, или финансов директор, или някакъв човек, който се занимава с финансите на фирмата. Този експерт се интересува от какво? Как става заплащането? Дали е удобно? Дали има отложено плащане? Дали няма? Всички тези счетоводни въпроси. Втория експерт, който задължително също участва, е, например, началник на някой отдел или склад или цех или някой, който пряко ще използва в производството този продукт или услуга, който вие продавате. Това са най-такива сложни за работа хора, защото общо взето не ги интересува печалба на фирмата, защото те са на заплата. И те основно се интересуват дали са спазени технически характеристики, дали такива формални неща. Те се занимават с формалните неща. Дали тази джаджа, която трябва да е отляво, наистина е отляво, а не е отдясно. Дали в тази услуга това, след онова трябва да следва. Такива неща, които стандартни неща за този продукт или услуга, който предлагате, или гледа стандартите на своята фирма. Защо са много трудни за работа? Защото тяхният въпрос не е печалбата, а тяхният въпрос е колко по-малко работа ще се налага да върша. И колкото по-малко работа и промени в моята работа трябва да направя, толкова по-добре. Третият човек е консултант. Често това е човек извън фирмата. Той дава съвети на човека, който взима крайното решение. Това не е винаги спонсор. Например,
началник на отдела, който се занимава с закупките, който купува продукти на едро или някакви услуги. Консултанта има някакъв личен опит в използването или закупуването на продукти или услуги от този вид, който вие продавате и дава някакви съвети как да се улесни цялата процедура, какви други доставчици на услуги и продукти има и така нататък. Това е човека, върху който ние можем най-добре да въздействаме, като да се свържем с него и да му обясним, че нашите услуги или продукти са много добри за неговия клиент. И разбира се, краен потребител на вашия продукт или услуга. Той дава своето мнение на вашия корпоративен клиент и оттам нататък клиента вече може да вземе решение дали да купува от вас или от някой друг доставчик.